Докато партиите се готвят за седмата си изява пред апатичната публика, в бюджета на държавата ни зейна дупка. Сравнима по размери с недоверието към политиците. През последните няколко месеца дефицита набъбва двойно и така си гарантираме поредния бюджет с пробойна в края на годината. А за сега недостига е близо 2%, но се очаква да порасне в края на 2024, когато надали ще имаме редовно правителство. Увеличението на разходите се дължи основно на административния скок на социалните плащания, с което за поредна година си харчим повече, отколкото събираме. Може и да не прескочим летвата от 3%, която е условие за приемане на страната ни в еврозоната, само ако за пореден път вземам от парите за инвестиции и ги раздаваме за пенсии и заплати. Такава ли трябва да е фискалната политика на държава в политическа криза, която си отвися в чакалнята за еврото? Политиците, които харесват щедростта в изборно време, не хаят как ще запълват дефицита, защото за пореден път се надяват да се похвалят на избирателите си, че парите, които се харчат в социалната сфера, растат. Редици економисти обаче предупреждават, че риска да влезем в дългова криза расте благодарение на подобно популистско безразсъдство. А за да излезем от нея, не след дълго ще трябва да затягаме колана и вдигаме данъци. И понеже предизборната кампания се занимава с партийни драми и купуване на гласове основно, днес реших да попитам двама професори и економисти как е добре да харчи държавата. Пестеливо или разточително? Добре са ми дошли професор Гарабет Минасян и професор Румен Гечев. Здравейте, господа! Здравейте, много добре. Вие вкъщи как харчите, професора Гечев първо. Имате ли заеми, покривате ли ги? От месец на месец ли я карате или успявате да спестявате? Ами заеми до преди 7-8 години не бях теглил, бях теглил да помогна на малкия син, когато си купуваше жилище защото всички гледаме да помогнем на децата. Но разбира се, че държавата, като всяко семейство, би следвало, следвайки вашия въпрос, тя да внимава дали си простира краката според чергата. И затова съотношението бюджетни приходи и бюджетни разходи е важно. И ние сигурно ще го коментираме след малко. И държавата трябва да внимава наистина да не изпада в дългова криза, тъй като излизането от тая спирала е изключително трудно. И скъпо другия професор на ход. Вие съгласен ли сте с политиката на държавата, финансовото министерство, да кажем, през последните години? Особено по времето, когато финансов министр беше Асен Василев, когато дори от кредити давахме пари за пенсии. Ами вижте, значи, той въпрос с дълга вълнува хората и съвсем естествено вълнува хората. Но а, сам по себе си той не е толкова драматичен, колкото за какво се харчи дълга. Дълг се взима от много държави, но се харчат за различни неща. Ако взимаш дълг за да стимулираш економиката и економическото развитие, това е а, един положителен акт. Ако обаче взимаш а, дълг за да го използваш за ядене и за пиене, това вече не е добре. А ние за какво вземаме дълг? Дайте да изясним сега. Всеки от вас какво смята за политиката на държавата по отношение на дълга? Ние харчим за да инвестираме в производство, което след това а, ни дава добавена стойност, или харчим. За да даваме повече пенсии и заплати, ако не греша, за следващата година е предвидено увеличение на заплатите на военните. Може и да бъркам, но въртешеше ми се в главата някакви 30%. Поправете ме, ако греша. Нека да кажем на зрителите, че едва ли ще, ще се разминаваме с колегата ми на Сян, тъй като економическата наука в практика е категорична. И разбира се, че е важно за какво се харчат парите, когато едно семейство тегли заем. Дали тегли парите да ходи непрекъснато по почивки в България или в чужбина, или тегли парите за образованието на децата, за жилище или за други инвестиции. Българската държава не ги тегли за инвестиции. Това е голямата трагедия. Тя не е само, че не тегли кредити за инвестиции, ами и тия пари, които са заложени в бюджета. За инвестиции, за, капитални, за, за инвестиции. Ами, вие знаете от парламентарната трибуна от 2013 година до сега, значи над 10 пъти аз и колеги сме предупреждавали, че министрите на финансите, всички от тогава до сега, са така проявяват хитрост всички министри на финансите и залагат капиталовите разходи. Бяха 4-5 милиарда лева, 6-7 до 12 милиарда лева годишно. Те ги държат като буфер, като резерва. Да. Не ги да. харчат и ако има някакъв дефицит, те за да се отчитат като отличници, че до 3% от брутния вътрешен продукт, те не харчат капиталовите разходи и това се вижда от всички. И това е абсолютно неприемливо, тъй като то работи против българската економика. Добре, щом на тази позиция сте и двамата, сега да се опитам да ви въвлека в спор. Хайде да поговорим за детайлите около фискалната, економическа и социална политика. Например, господин Минасян, вие смятате ли, както ни посъветва Световната банка, че ние трябва да преминем към прогресивно подоходно облагане? Да, това е въпроса за данъчната система. Доколко mm -hmm. данъчната система върши тая работа, за която е предназначена да върши. Се, тук е интересно да се спомене, че той е плоският данък, който действа в момента и който облегчава а, капиталистите, хората, които а, притежават повече пари и повече капитали, за разлика от а, хората, които са, са с по-низки доходи. Беше въведен от едно правителство, което се афишираше като и лансираше като ляво правителство. Да. А, това е, а този е... тип данък е чисто такова дясна мярка, така, така да се каже. Така. Тя стимулира на, а, капиталистите, хората, които вършат бизнес, с идеята, това в литературата е известно като ефект на просмукването, с идеята, че след като те натрупат а, управлени капитали, тия капитали ще се върнат Инвестиции. обратно в економиката и по такъв начин ще изтеглят цялото общество материално напред. Но това не се случва, за съжаление. Не се случва. Какво се случва? Случва се натрупване на капитали в а, една Част от населението, което притежава а, а, производствените ресурси, но няма го този обратния ефект на връщане на парите в економиката. А голямата част от парите на. една съществена част от парите, на, а, които се натрупват, напускат страната. Ето, например, за миналата година, а, по данни на платежния баланс, около 8 милиарда евро са напуснали страната. 8 милиарда, чисто български нет, напусна... пари, български пари които се изработват тук в България. И те напускат страната, не се връщат в а, економиката. Добре, да, ама а, ако разгледаме а, и, и, и този въпрос, но а, говоря за подоходното облагане на работещите хора. Трябва ли да имаме, да кажем, един необлагаем минимум, професоре, и над него да започнем да облагаме не с 10% всички ние, които работим, а с една прогресивна ставка. Абсолютно се подписвам по това, което каза колегата. Както ви казах, едва ли тук ще възникне дискусия, тъй като има здрав економически разум. А, искам да направя само едно оточнение. За голямо съжаление, с участието на БСП, НДСВ и ДПС, М -м -м. взеха тогава... Станишев, това... ли пример? Да, взеха това, не само според мене вече, крайно неправилно решение, което има тежки социални последици. Но, Бих искал да обърна внимание на нещо, което говорим за леви и десни политики. Така доста невнимателно някои колеги, политици економисти борават с тези категории, защото прогресивният данък не е ляв или десен данък. И ще ви кажа аргумент, който е непробиваем. Ами то прогресивното данъчно облагане е в 95 на 100 страните по света и не е променено от десетилетия за някои тях от столетие при положение, че са сменени леви, десни и други правителства. <сък> Никъде не пише даже и в никой учебник, че прогресивното данъчно е разумно облагане. То е адекватно облагане, което се прилага в целия свят. Добре, обаче... С изключение понеже... да завърша пак да повтаряме всеки път. Но Узбекистан, Таджикистан, Киргистан и Монголия са най-добрите примери и България. Така че нищо ляво има разумно. Друг е че има известни нюанси. Наистина е възможно понякога десни правителства леко да намалят корпоративния данък временно или да вземат мерки в условия на криза сега при COVID, който беше леко да увеличат пределния данък за най-богатите. Но това са козметични промени. В заключение. Прогресивното данъчно облагане е господстващо в целия свят, независимо от леви или десни правителства. Добре, ако говорим за доходите на хората, защото това е основното, което ги вълнува. А, професор Минасен, смятате ли, че ако отменим плоския данък за доходите и преминем към един необлагаем минимум и след това прогресивно подоходно облагане, икономиката ни ще започне още да посивява економика, която над 30% е в сивия сектор. А какво означава да посивява? Значи аз по принцип... Ми, например, да си получаваме заплатите под масата. Е това нещо не трябва да направи. Това, е, това не трябва да става. Това е работа на държавата да проверява и да контролира и да въвежда ефективен контрол, за да не се допуска такова нещо. Знаете ли, сега ще ви кажа един пример. Тоест си, вие сте поддръжник на увеличаване на данъците за онези, които вземат повече пари? Да, да. Значи, всичко трябва да се проверява към момента. И тук колегата Гечев е, професор Гечев е напълно прав, нали? Не, няма универсални правила. Винаги, когато се прилага някакво правило, тря... Значи, това да се казва, че еди къде се е как, значи и тук и при нас така трябва да бъде. Или, или еди кога се е било така, значи и при нас трябва да се прехвърли. Нещо, което много често го правим и това опира най-много до зона, такива а, инструменти за управление. Сега да не се в, а, впускам в подробности. Но а, работата е в това, че когато а, трябва да се увеличават доходите, безусловно трябва да се увеличават доходите на населението и особено на ниската част, на, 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 на нискодоходната част от населението, това нещо трябва да става чрез а, а, стимулиране на економическото развитие и чрез разширяване на, на економическата динамика, да, обаче, а не чрез е, емитиране на дълг, който да покрива да, тези обаче, разходи. Обаче, редица ваши колеги, не професори, но да кажем доценти, твърдят такмо обратното, че ако а, ние Продължаваме да увеличаваме минималната работна заплата, каквото се гласим да направим и следващата година, и тя да стане 1077 лева, ако не греша, то минималните доходи толкова ще доближат средната работна заплата, че у нези хора с добро образование ще получават толкова, колкото и хората с най-низка квалификация. Това до някъде е така и. Така, с чувство за хумор няма значение дали са доценти или са професори, тъй като има различия между професорите и доцентите. Но вие поставихте един много интересен въпрос, който искам да обвържа с последния въпрос. За сивата економика. Въпрос. За сивата економика твърдението, че увеличението на данъците ще увеличи сивата економика, противоречат на фактите и на здравия разум. И ще ви обясня защо. Вярно ли е, че България е с най-висок дел на сивата економика в Европейския съюз по данни на Евростат? по е да. Пък данък вярно ли е, че България е с най-нисък данък върху договорите? Да. Нещо не се А вярно ли е, че най-високите данъци са примерно в Дания и в Швеция, в Европейския съюз? Вярно е. Ми защо там сивата економика е най-малко? Или Киргистан има 10% данък, като България, плосък, обаче... Там е най-висока корупцията и сивата економика е над 50%. Тоест, световната статистика и европейската категорично опровергава да, е значение Да, аз се Дали са професори, друго. дали са асистенти, просто това не е вярно. Добре, но помните ли, че мисля, че онова правителство на тройната коалиция, което въведе плоския данък, се ситуира някъде около средата на годината. Пролета към лятото. И до края на годината, финансовото министерство отчете категорично, че въпреки намаляването на данъка, плоския както за бизнеса, така и за работещите хора у нас, събираемостта се увеличила и приходите от а, този вид плосък данък, казвам отново, както за данък печалба, така и за а, подоходното облагане, са значително повече, отколкото, когато данъка е бил по-висок. По по-високи абсолютно, но не и относително. Значи по отношение е, спрямо брутния вътрешен продукт, ако вземем, тия неща съм ги изучавал специално и нееднократно съм ги е, дори публикувал, е, непосредствено след въвеждането на плоския данък имаме намаление на събираемостта спрямо брутния вътрешен продукт. А не, абсолютно те нарастват, защото и економиката се разраства. Но спрямо брутния вътрешен продукт, продукти, имаме намаление и едва тук към края на последните няколко години се доближава до равнището от, от началото на 2000, от 2008 година. Но тук нека да ви кажа още нещо, за, което е любопитно за а, на економиката. Така. Че. Значи имам един колега, мой комшия беше в Русия, който замина и емигрира в Штатите и след няколко години, там след 5 или 6 години, се върна обратно, а семейството му остана там. И го питаха, ми, защо се връщаш? Еми, какво? И в края на края ще се оказа, че той не си е плащал данъците. И те са го установили това, че той не си плаща данности. Колко доходи може да има изобщо този човек, каквито и доходи да са, те са малки доходи. Но, Но са му направили забележка, да. че трябва да си плаща данъците. И той прекрасно знае, че трябва да си плаща, обаче хитрува. Нали? И не си платил. И в продължение на 4-5 години установяват, че той систематично не си плаща данъците и го връщат обратно в България. И сега как може да стане това нещо, в Съединените Американски щати, които са да, там 250 милиона а, жители и а, всеки а, манипулира по всякакъв възможен и начин в Благария, на в България, дето държавата. сме малко над а 5 тук, милиона а тук и имаме за раздута администрация. Ами работодателите не спират да повтарят че увеличаването на минималната работна заплата със сигурност ще доведе, а до увеличаване на безработицата, Б до увеличаване на разходите им за труд, което е свързано с освобождаване на работници и С, това вече което казахме, а квалифицираните хора ще вземат толкова, колкото ниско квалифицираните. А те работодателите кога са изразявали задоволство изобщо от мерките? Те винаги се оплакват. Винаги така ще бъде, лошо ще бъде, ще пропадне и така. Няма такова нещо. Хората а, в една пазарна економика трябва да бъдат с а, широко отворени очи и с вечно действащ музък, за да могат да направят а, съответните разчети и да се да намерят най-добро. Най-добра реализация на своя собствена И така пак, се излучва. Пак в конкретика. Притеснява ли ви тази дупка в бюджета и как може тя да бъде компенсирана до края на годината, така че да не надхвърли 3%? И въобще, до кога ще я караме така да сме вечно в бюджетен дефицит? Нека да обясним отново, но първо да изкажа не само очудване, но възмущение от аз ги наричам чантаджи, които обикалят студията и не позовавайки се на здравия разум и на статистиката, лъжат хората. Значи в продължение на това, което каза колегата. Аби, къде са се увеличили приходите? Всяко дете в момента може да влезе в интернет, уважаеми зрители, да напише на oi.bg и да види приходите на държавата от 2008 година до сега. Абсолютно растат. Е да, приходите сега са по-големи от времето на Хана Спарух. Само, че са гледа, ви казват професорите, процента от брутния вътрешен продукт. Не само това е, той е по-нисък. Нищо не събират повече, събират по-малко. Те не могат да съберат българската държава. Не събираме повече от 37-8% от брутния вътрешен продукт. Даже е прият закон от българския парламент, който го няма никъде в Европа, в който не може повече от 40% да се харчат, респективно при балансиран бюджет да са приходите. Ми как така страните с прогресивно данъчно облагане имат 50-55% от брутния вътрешен продукт? Така че, това е една огромна лъжа. Няма такова нещо. Това, ако беше така, България щеше да бъде пълна с чужди инвеститори. Ама няма. След това, вашия въпрос за е бюджета. Дайте да изясниме стига, нещо. Тръпо, сти всички, обувки, стига тропа с тези обувки. Да, чу това е да влеземе се... в ритъм. Значи в така Ама, ритмично да бъдем. Ама ние няма да, да пеем. Та <laughs> да пе да, сега, 3%. Ама дами и господа, те страните по света само по изключение имат бюджетен излишък. Бюджетният дефицит е непрекъснато, непрекъснат показател за Средните щати, и за Япония, за Бангладеш, за Румъния, за Чехия. Но въпросът е колко е бюджетният дефицит. И Европейския съюз е казал, че не трябва да е повече от 3%, защото въпросът е не дали има бюджетен дефицит, а колко е. Пак да кажем на зрителите, за че голямо много съжаление. От страните, къде... Сега ще дадете пример Франция. Какви дългове има в сравнение да, да. с бъдния вътрешен от... продукт? само по времето на Клинтън, от двата му мандата има 4 години бюджетен излишък. И бюджет да, излишва... може си напечатат пари. Точно така. Ама да. цяла Европа не печати пари. Сега печати Европейската се е Централна банка. Ама за това вчера финансовия министр на Германия каза, че е обезпокоено това, че влизат в криза. Професоре, включете се и кажете, че тия дългове не, не бива само да, да се... Само да завърша. Тоест, извода е, Ама вие като не, на лекция. Е лекция. лекция. бюджетният дефицит, трябва да кажем на хората, навсякъде има дефицити. Въпросът е за какво се използва дефицита, парите, за да има дефицит, свързано с инвестициите. Това не вече това го е го свързано. Е. Защото ако ще строиме някакви крупни обекти с висока инвестиционна възвръщаемост и с участието на държавата, както става по целия свят, тогава не е притеснително, че имаме 2-3 години бюджетен дефицит, даже който не е 2%, ми е 3,5%. Ние след работа. правителствата на Борисов нека, до сега да кажа, не сме имали е, балансирани бюджети или бюджети с излишък. Значи, нека нещо. да ви кажа, че ага. първият дълг, който имитира българско, българското правителство в новоосвободената държава, е за закупуването на първата железница по българските земи. Това е от Русе до Варна. И сега въпросът е, заслужавало ли се е тогава да се Всички имитира? Всички казваме да. да. А, а, ето, виждате ли? Значи, хубаво ли е било това, че българското правителство тогава е имитирало това съдължение, за да закупи българската жили... железница? Безусловно е било добре. Обаче, ако се върнем за белене, е ми хубаво ли е било да се закупаят толкова пари в белене? Без сметка, разбира се, че а, е лошо. А днес и сега, сега когато театър... предстои когато предстои... Не дейте за театрите, защото казвате Народния театър и се сещам за Народния театър Иван Вазов е построен също след емисия на, на, на Държавен дълг. Чудесен. Чудесен а, така, театър. И а се вижте какво става в театрите и страната. А, как се краде. Нали? Това е друга тема, сега Това е друга говорим тема. за дълга, който държавата защото пра. искам да си говорим за днес и сега. А ни остават само 3 минути. Вие наистина... Проведохте една лекция, не влязохте в спор, с което изключително много ме разочаровахте. Та да моля ви в последните три минути, кратко, точно и ясно, какво да правим с бюджета за следващата година? Да увеличаваме ли заплати? Ще се наложи ли вдигане на данъци? Да променим ли а, 10% плосък данък на прогресивен такъв? първо Роман Гечев и после другия професор. Абсолютно неизбежно е. Политиците трябва да разберат, тъй като сега не сме политици, трябва да разберат, че абсолютно неизбежно и е, колкото по-рано, по-добре, по-социално справедливо и по-економически справедливо, за да не влизаме за в бъдеще в дългови спирали, е незабавно да се пристъпи към въвеждане на европейски и световен прогресивен данък. Това не е увеличение. Някои го наричат сега том аритметично увеличение да плашим хората. Ами, богатите ще плащат повече, а бедните, най-бедните работещи ще плащат по-малко. Тъй като не случайно поставихте въпроса, че в огромната част от страните по света има освобождаване от данък за хората с най-низки доходи. Така е. Професора? Съвсем точен е колегата. Ама вие, вие просто... Аз даже се очудвам, че сме толкова точни. Ама и аз се защото ви поканих като десен и ляв економист и какво стана на финала? Не, колега, ще ви кажа защо. Защото се за разумна едни За разумна политика, а не толкова. Защото всичко това нещо е условно. Ето, споменах нали? Ляво правителство увежда десни мерки, дясно правителство, което се лансира като такова, увеличава увеличи там да, доходите и на... Ма, значи, административно увеличи доходите и, и, и пенсиите. Добре, съгласни ли, сте, съгласни ли сте другата година Ето... да има ръст на заплати значи, и не... увеличението на пенсии е логично, защото това Най-важното нещо за една държава, за едно правителство е да стимулира економическата динамика и най-вече да стимулира инвестициите и инвестиционната активност. Те инвеститори се тръгват от нашата Ама да, да, въпросът е защо тръгват? Те не си тръгват за дори работа за плота. пак да ви кажем. В страните с най-високи заплати има най-големи инвестиции. Чантаджите, които обикалят да ви обясняват тук по студията, как като са дигнат заплатите, и ще избягат. То първо няма никакъв чуш инвеститор тук. Къде ще избягат, защо бягат? дето ги, ги дето ги имаше няколко, избягаха в Румъния. Не, само едно изречение. Това, което трябва да кажем обаче за заплатите, те не могат да растат миналата година тази година, спрямо 23-та година, има един притеснителен раз, наистина от 17%. Така че трябва да се внимава и економистите отдавна са го измислили. Много по-умни хора от нас и в практиката, че работната заплата не трябва да расте по-бързо от растежа на производителността на труда. Е това, ако се спазва, нека да расте. Колкото повече расте, толкова по-добре Обаче, ако се в последните години работната заплата изпреварва производителността на труда, трябва да кажем, и да сложим точка на днешното издание на челюсти, в което никакви челюсти не се случиха. Тук даже минахме към ритми да, <сък> да се тръгне към ПНР. Вижте, трудовите да. разходи растат по-бързо у нас и то чувствително по-бързо, отколкото производителността. Така ката. е. Което е лошо. Но тук отново трябва да поставим въпроса: защо? Дали защото а, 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 доходите растат бързо или защото. И економиката... защото са изоставали тия заплати дълго време. А, и песи, и когато... песи. И слагаме точка. Господа професори, аз разбирам, че вие си представяте, че едва ли не сте в университета и преподавате. Но тук в нова телевизия си имаме едно лимитирано време, в което преподавате, преподавате и си тръгвате. Беше ми особено приятно да ви чуя. Малко ме разочаровахте с това, че в. И затова напълнихте това предаването 45. Пет минути лекцията обърнете или елекции, се, Обърнете и се към ръководството на телевизията, не към мен, защото това не зависи от мен. А само да съобщя на зрителите, че в четвъртък ще се видим отново живот и здраве, когато ще си говорим за рисковете от бежанска вълна към страната ни. Още веднъж благодаря ви за участието. И ние благодарим. Да,